Здравейте, нека да поговорим как да изпълняваме гребането с дъмбел и какви важни съвети може да пробвате в тренировките си следващия път. Често може да се срещне ето това движение, пряко нагоре, пускате дъмбела надолу и дърпате нагоре. Не че е грешно, пак се усеща напрежение в гърба, но да разтягате максимално гърба и да го стягате, това е смисъла. Като изчистите мазнините, мускула ще изглежда по-добре, ако сте разтягали и стягали максимално, без половинки. Цялото движение. Така че, пробвайте това, пускате напред тежестта. Ще усетите веднага как разтяга гърба повече. Стягате горе, дърпате към долната част на корема. Лакътя на ръката отива над тялото. Стягате гърба, едно-две. Негативния. Обратно. Контрол. Стягате, едно-две. Контрол, когато пускате гърба. Мъчите го и в негативното движение. А не само да дръпнете бързо и тежкия дъмбел ви дърпа, ще ви откъсне ръката. Контролирате. Ако не може да контролирате тежестта, значи дъмбела не е за вас. Трябва малко да свалите килограмите и да не правите еголифтинг, защото много често се среща. Това ми е съвета. Разтягайте напред, ще усетите при всяко повторение много повече как се разтяга гърба. Лакате над тялото, стягате гърба и контрол. Приложете го, пробвайте го и кажете какво мислите в коментарите. Харесайте клипчето, споделете го с приятел, така помагате да стигне до повече хора, които имат нужда и интерес да чуят това. Благодаря!